Здравейте, хора! Днес ще играем Free Fire част 3. Да? Чуме. Free Fire част 3. Хайде да играем. Но чакай да видя дали говорят английски. Do you speak English? Hello? Fuck you. Май не говорят изобщо. Хайде да играем. Хайде да играем. Хайде. Ха. Хора. Мързима да говоря толкова много, защото ето защо няма да говоря толкова много. Знаеш ли какво ще говорят? Май не говорят. Май не говорят. Изобщо не говорят тебе. Не говорят изобщо. Аз ви казвам, хора. Или говорят. Оу, боли това. Всякакво бе, хора, всякакво бе. Нямам оръжие, бе. Вече имам. Какво говорите? Чорт! Те какво говорят, бе? Хора. Чао! Ей, леле! Ето го. No, не. Не сега. Убих го, хора, Да, убих го. Да. Да, убих го. Ей. Ся, хора. Добре. И много пещите. Те са направо. Убих го бе, хора. Убих го бе. Не видяхте, но убих го. Такова вече моя е. Такова вече моя бе. Украднах му колата, бе. Казах дали ме чуват.
Казах дали говорят английски. Хора май не говорят. Ой, кой? Ева тук бе. Човек, който се спаси от куршум. Bloodbath. Да бе хора, Bloodbath. Ето тук Bloodbath съм. Bloodbath и отивам някъде при Bloodbath. Говорих с Линда. Bloodbath. Аз съм Bloodbath. Ако изгубим Мансини, губим гласа. Добре, стига за мен. Това част от бюджета. Придаваш твърде голяма Това важност на Bloodbath. проведителната момиче. Това не си. Къде са другите бе? Франк. Мансини е невинен, докато някой не каже обратното. А никой не го казва. Така че... Какво търсиш, Франк? Айде бе, Какво сега търсиш? отивам там. Уй, не. Не. Знаеш ли какво? Не мога. Трябва да направя нещо тук. Господин комисар, благодаря, че дойде. Не исках да идвам в участъка. Хайде. Чак! Не, умирам! Няма случай. А само въпроси за полицай с отлична репутация и множество медали. Знам колко Умрях. съм ги слагал на врата му. Букера ми. Да се. Но да сме добри полицаи не означава, че сме над закона. Нито Тони, нито аз. Нито ти. Чакай да направя нещо. 6 години си бил негов дома. Guys, do you speak English? Познава хората си. Който Казах дали говорят английски. жена си. Май не. Ти си от добрите Не командири. знам. И аз така мисля. Значи знаеш, Еп, дали Мансини хора, е имал никога проблеми няма да с знам. жени. Никога няма да знаем. Ние. Никога няма да знаем. И винаги им даваме кредит на доверие. Хайде бе. Но има Battle граници. Royale. Assassin's Style. Тайни, които не Добре, Баро стайл. значи разбираш, и че не само кариерата на музика. Тя какво? Сега. Най-накрая. Добре, Дейвид. Ще се погрижиш. Имаме ли сделка? Добре, хора. Чудесно. Не знам какво да правя сега. Офертата е от мен. Къде отива Тоби? Вече е сигурно. Честито, Франк, имаш бюджет. Добре. Радвам се, когато добрите печелят. Така ли? Къде ме доведе Тоби? Къде ме доведе? За убийство. Чух. Чувствам се ужасно заради това. Държиш ли да... Разбира се. Ако може и да направя нещо. Може. Хайде бе. Кажи истината, че пистолетът е гръмнал случай. И защо да го правя? Защото и двамата знаем, че тя се е защитавала от теб. Да видим дали съм разбрал. След всичко, което сме преживели, ти ще повярваш на нея. Не само на нея, Тони. А и на Синтия Мърсър. И на Деби Горски. И на Ейми Уебър. И трите са подавали жалби срещу теб, но някак и трите сигнала са се изпарили, Еп. без да са вписани официално. Кой? Какво искаш, Франк? Не говорим просто за насилено око и счупена китка. Ако я
осъден. Не. Ще лежи 25 години Не. и няма да я пуснат преди да излежи 2 Не. трети от присъдата. 16 години Чакай. за грешка. Май може да че би е трябвало. повярвала, че Тони Мънси Абе, къде са всичките оръжия? за кариерата ми, за живота ми и за 16 Отиваме при оръжията. Не, няма да отивам там. Бях ти много добър приятел, Франк. Не отдела също. Мога да съкратя бюджетите само с едно обаждане. Убих го, бе. Изобщо не ме познаваш. Чакай. Вече гледаме то. Хайде да го гледаме. Сестра, Много скучно. здрасти. Току-що разбрах, че Мънси ще каже, че стрелбата е станала случайно. Свалят обвинението срещу Анджела. Така ли? Чудесна новина. Слушай, нямам планове за тази вечер. Искаш ли двамата с Линда да излезете някъде? Тя... Не, добре сме си вкъщи. Абонирайте се на канала, Момчетата? натиснете този лайк и натиснете камбанката. Чао!